Маратин, 24 глава. След това Исус събра всички Израилеви племена в Сихем и свика старейшините на Израил, началниците им, съдиите им и надзирателите им, и те се представиха пред Господа. И Исус каза на целият народ: Така говори Господ, Израилевият Бог. В старо време от татък реката живееха предците ви, Тара, Аврамовият баща и Нахоровият баща, и служиха на други богове. И аз взех баща ви Аврам от онази страна на реката, водих го през цялата хананска земя и умножих потомството му и му дадох Исак, а на Исак дадох Яков и Исав. И на Исав дадох хълмистата земя, Сеир за притежание. А Яков и синовете му слязоха в Египет. И пратих Моисей и Арон и поразих Египет с мощни дела, които извърших сред него, и после ви изведох. И като извеждах бащите ви от Египет, вие дойдохте до морето, и египтяните се втурнаха след бащите ви с колесници и коне до Червено море. Тогава те извикаха към Господа, и Той спусна мрак между вас и египтяните, и ги заля с морето да ги покри. И очите ви видяха какво сторих в Египет, и вие живяхте в пустинята дълго време. После ви доведох в земята на морейците, които живееха от татък Йордан, и те воюваха против вас. Но аз ги предадох в ръцете ви, и вие завладяхте земята им, и аз ги изтребих пред вас. Тогава Моавският цар Балак, Сепфоровият син, стана и воюва против Израел, и прати да повикат Валхам, Виоровия син, за да ви прокълне. Но аз не склоних да послушам Валам, и той даже ви благослови, и аз ви избавих от ръката му. И вие преминахте Йордан, та дойдохте в Ерихон, и воюваха против вас ерихонските мъже, аморейците, ферезейците, ханаанците, хетите, гергезейците, евейците и евусейците. И аз ги предадох в ръцете ви. И изпратих пред вас стършелите, които изгониха пред вас двамата морейски царе, не със твоя меч, нито със твоя лък. И дадох ви земя, над която не бяхте положили труд, и градове, които не бяхте съградили. И вие живеете в тях, и ядете от лозя и маслини, които не сте съдили. И тъй, бойте се от Господа и служете му с искреност и истина. Отхвърлете боговете, на които са служили бащите ви от татък реката и в Египет, и служете на Господа. Но ако ви се види тежко да служите на Господа, изберете днес кому искате да служите. На боговете ли, на които са служили бащите ви от татък реката, или на боговете на морейците, в чиято земя живеете. Но аз и моя дом ще служим на Господа. И народът в отговор каза: Не дай Боже да оставим Господа, за да служим на други богове, защото Господ, нашият Бог, Той е, който изведе нас и бащите ни от египетската земя, от дома на робството, и който извърши пред нас онези големи знамения и ни опази през целия път, по който пътувахме, и между всички племена, сред които минахме. И Господ изгони пред нас всички племена, дори аморейците, които живееха в тази земя. Затова и ние ще служим на Господа, защото Той е нашият Бог. Но Исус каза на народа: не ще можете да служите на Господа, защото Той е Бог пресвят, Той е Бог ревнив, не ще прости престъпленията и греховете ви. Защото, ако оставите Господа и служите на чужди богове, тогава Той ще се обърне и ще ви стори зло и ще ви изтреби, въпреки доброто, което ви е сторил. А народът каза на Исус: Не, на Господа ще служим. Тогава Исус каза на народа: Вие сте свидетели против себе си, че си избрахте Господа, за да му служите. И те казаха: Свидетели сме. Сега отхвърлете чуждите богове, които са сред вас, и обърнете сърцето си към Господа, Израилевия Бог. И народът каза на Исус: На Господа нашия Бог ще служим, и Неговия глас ще слушаме. И тъй в същия ден Исус включи завет с народа и ему остави постановление и закон в Сихем. И Исус написа тези думи в книгата на Божия закон и взе голям камък, да го изправи там от дъба, който е близо до Господното светилище. И Исус каза на целия народ: Ето този камък ще ни бъде за свидетел,
защото той чу всички думи, които Господ ни говори, и той ще ви бъде за свидетел, в случай, че се откажете от вашия Бог. Тогава Исус разпусна людите да отидат всеки в наследството си. След това Господният слуга Исус Навиевия син умря на възраст 110 години и го погребаха в предела на наследството му в Тивнат Сера, който е в хълмистата земя на Ефрем, на север от хълма Гааш. И Израил служи на Господа през всички дни на Исус и през всички дни на старейшините, които надживяха Исус и които знаеха всички дела, които Господ бе извършил за Израил. И в Сихем погребаха Йосифовите кости, които израиляните изнесоха от Египет, в онази част на нивата, която Яков бе купил за 100 сребърника от синовете на Хамор, Сихемовия баща. И тя стана наследство на Йосифовите потомци. И Елиазар, Арамовият син, умря и го погребаха на хълма на сина му Финехас, който му бе дарен в хълмистата земя на Ефрем.